Здравейте отново. Мъж е пребил и измъчвал часове 45-годишна жена от Враца, въпреки заповедта за защита от домашно насилие. Силвия Петкова, адвокат по наказателно право, е гост в студиото. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Въпреки тази заповед се е случило това. Защо продължава да се случва? На практика тази ограничителна заповед, т.е. забраната на насилника да доближава пострадалия, има по-скоро дисциплиниращ ефект. Защо казвам дисциплиниращ ефект? Защото практически не съществува такова средство за защита, така че ако забраната бъде нарушена, да има достатъчно бърза реакция от страна на властите, за да спасят живота и здравето на пострадалия. На практика, дайте да го обясним. На практика се разчита на това, че под страх от задържане насилника ще се въздържа от нарушаване на заповедта. Но ако си спомняте, преди няколко години имаше и един случай, в който жена беше застреляна на публично място от бившия си партньор, спрямо който имаше издадена такава заповед за забрана да я доближава. Тоест, това практически, тази заповед за забрана да се доближава пострадалия, не може да има практическа стойност, защото няма достатъчно ефективни средства за бърза реакция. Ако вие ме заплашвате, имате заповед, но ме доближите, аз какво мога да направя? Можете да се обадите на телефон 112 и да очаквате в някакъв момент да се появи полицията, който момент във всички случаи ще бъде твърде късно, ако аз съм решила действително да ви нараня. И ако само това е механизма, по който ние защитаваме жертвите? Практически това е единствения механизъм, по който защитаваме жертвите. Полицията не може да дойде достатъчно бързо и дори и да дойде в рамките на няколко минути, което е абсолютно невъзможно да се случи, или поне аз не съм го срещала в практиката. Обикновено извършителят вече е избягал. И тепърва го търсят, за да го задържат. Оттам нататък вече те го задържат, но в случаите, в които той е наранил пострадалия, в крайна сметка се е стигнало до ситуация, в която държавата не е могла да изпълни задължението си да защити този човек, който вече се е обърнал към нея за помощ. Добре, така ли и в другите държави? Някак си там не изглежда толкова неравна битката, както у нас. Увеличават се случаите, въпреки че и наказанията се увеличават. Вас сме ви канили в това студио, включително и по друга тема за нарушителите на пътя. И там вдигаме наказанията, и там всеки ден се увеличава броя на хората, които са употребили алкохол, наркотици и така нататък. Тук и по същия начин. Домашното насилие обикновенно не е единичен акт. Тоест, то се предшества от други актове, били те по-леки или по-тежки спрямо този, който вече, за съжаление, става обществено достояние, защото някоя жена е пребита или убита от своя партньор. В крайна сметка, ние продължаваме да говорим за превенция, която в ден днешен продължава да не се случва. Защото ако ние успяваме да възпрем актовете на домашно насилие в техния зародиш, преди да се стигне до тази, ще си позволя да я нарека, ексцесия, то няма да ни се налага да обсъждаме тази тема през определен период от време. Добре, а какво трябва да се промени? След случая Дебора бяха направени законови промени. Какво още трябва да се промени, че, например, една така забранителна заповед да има действителен възпиращ ефект срещу насилника? Единствената смислена законова промяна, която беше направена в случая Дебора, беше да отпадне системността при квалификацията на едно престъпление за извършено в условията на домашно насилие. Тоест вече не е необходимо да е извършено домашното насилие 3 или повече пъти, за да се квалифицира по този състав. В противен случай, до тогава трябваше, за да може да се докаже, трябваше да има поне 3 сигнала, поне 2 сигнала и този да е третия. Това е единствената смислена промяна. Увеличаването на наказанията практически няма полза, защото в общия случай един извършител на престъпление, преди да извърши престъплението, не си мисли, не отваря наказателния кодекс и да си мисли, сега ако извърша това престъпление ще ми дадат 3 години, примерно 1 месец по-късно ще му дадат 5. Въпросът е да се стигне до промяна в обществената нагласа до такава степен, че да не минава през ума на един
човек да извърши домашно насилие спрямо партньорката си, защото тя е решила да се раздели с него. В общия случай това е причината. Добре, благодарим ви за това участие в BTV новините. Така се разделяме. Приятна вечер с BTV.